И така, уважаеми зрители на нова Big Brother 2012 вече има своя победител, а България своята нова любима звезда. Сега ще разберем коя е тя. Включваме се на живо в къщата. Момчета! Как си, Николаша? Екстра съм леко напрегнат, защото всичко трябва да протече по мед и масло, да няма гафове и по-достойни от вас да победи. Излишно е да казвам, че 2 месеца за нас беше страхотно да ви наблюдаваме. Така ли е? Ето. 2 месеца и вие чакахте от този момент. За тези 2 месеца дадохте всичко от себе си. Преминахте през всички емоции, на които човешката психика е способна. Показахте, че може да се веселите, може да пиете, може да плачете искрено, да се подкрепяте и да правите и да отстоявате вашите трудни избори. Достигнахте до финала и само вие двамата оцеляхте до самия край. Вие сте наистина на края. Първо искам официално да ви поздравя за това постижение. С това показахте на зрителите, че вие сте мъже, че вие сте големи хора и че може да се борите за любовта на цяла България. А сега, още по-тържествено трябва да ви кажа, че България току-що избра своята любима звезда. И така, победителят в Big Brother 2012, любимата звезда на България е... Фънки. Важно, че къв си загуби. Орлина, и това си ти! Казах ти мен! Казах ти мен! Да, приятелю. Говори Big Brother. Фънки, ти завърши на втора позиция в Big Brother 2012. Ти беше забележителен участник в това неповторимо шоу. Имаш 1 минута да напуснеш VIP къщата на Big Brother. За винаги. 1 минута, значи имам време да пия едно. А шак се метна на леглото. Приятелю. Айде. Айде, благодаря ти. Ясно е. Ручиче бълбук, бълбук. Както се пее в песента. Коплер, скиеме. Не мога да повярвам, че се случва всичко това. Това е момент. Аз трябваше отдавна да се махна от тук, ребята. Аре, мен. Чао. See you later. Живи и здраве, пич. Айде.